Ще продължим с друг уред, този път за гърди и съответно и за рамо. Иска се от нас първо, ако ще правим гърди, да свалим облегалката на нужната височина, в случая най-долу, както и седалката, за да ни пречи. След това да се нагласим тежестта, която искаме. Накрая да свалим рамото и от тук да си издърпаме пейка. Коя докъде вече си зависи от човека и неговата антропометрия. Аз съм свикнал да хващам дръжките тук, тъй като ми е най-удобно. Събираме по лопатките, дишваме и задишваме нагоре. Сега променим ъгъла на облегалката, както и на седалката, за да ни е по-удобно, когато искаме да акцентираме гърдите по друг ъгъл. Друга мускулна група, която може да таргетираме тук, са раменете. В случая отново ще върнем пейката малко по-назад, ще свалим седалката, ще вдигнем и раменете на лоста. Ако се намираме твърде напред, можем да избутаме още малко назад, така че да намерим подходящата височина по-лесно.